В кантората ми миналия петък. Надя. Казвал съм ти с нея, нали? Руста. Да. Станало е петък вечер, уж да довърши там някакъв доклад и се качва при шефа. И там нещо се бават, нали, от дума на дума, явно, да не знам, той е имал питие, може да се пили нещо, не знам. И той е опънал в кабинет си. Да бе! Питай ме как знам. Как? Защото после е влязал Наско. Наско? Да. И... Аз иначе ходих на боулинг този ден. Това е яко. Аз не съм ходил скоро. Трябва да се организираме нещо. Заповядайте. Бон апети. Мерси. Мерси. И Наско, човек, казвам ти. Той веднага е надигнал скандал. Вика, ти, пустиняк, мизерник, буклук. Нали ми обеща, че сме двойка. Какво правиш с тази уличница? Да. Представяш ли си направо?